Здравейте! Искам само някой да ми потвърди, че ме чувате и ме виждате. Благодаря. Здравейте на всички! Казвам се Ирена Александрова и днес ще направя своята първа презентация на Прове. За тези, които не ме познават, аз заедно с Силвето сме лидерите на RS Team. И така, предлагам да започнем. Имах една мечта, която нарекох Прове. Това са думите на основателката на Прове, Катържина Травинска, която има 17 годишен опит в парфюмерийния сектор и фирмената администрация. Тя трупа много богат опит в козметичната индустрия и като бизнес коуч. Съосновател е на FM World през 2004, където е съсобственик до 2014 година. А през май 2017 основава Прове. С какво се занимаваме? На първо място продуктите ни са с много високо качество. Фокусирани са върху ежедневните дейности, като ги прави по-лесни и приятни. В нашите търговски линии няма да намерите продукти, които да излязат от мода, тъй като са предназначени за всекидневно ползване. Тоест, ние никога няма да спрем да ползваме парфюм, шампуан, препарати. Точно за това никога няма да излезем от мода. Всеки продукт има предназначение и е ефективен, което е по-важното. Също така е и доказан. Точно това означава и Прове в превод от френски. Доказан. Къде се намираме? Седалището на фирмата се намира в Полша, като това е и централния офис. Има още 6 физически офиса в Монголия, Русия, Украйна, Кипър, Румъния и Италия. Прове достига вече в над 33 страни. От всички тези точки ние можем да работим, като разбира се, целта на фирмата е световните продажби и да достигнем до всяка една точка на света. Прове получава доста награди още от самото начало. Основателката Катържина Травинска получава титлата Жена на годината през 2018-2019 година. Също така един от най-важните призове, които получава тя, като компанията е все още само на 2 години, това е наградата за надежден мрежови маркетинг. Много от нашите продукти също са наградени с различни отличия. Една от наградите е точно за нашите прекрасни молекулярни парфюми, които са наградени от инфлуенсърите като топ продукт на 2019 година. Спиралата също има награда, мицеларната вода и още много други, които съм сигурна, че няма да спрат. Нашите търговски линии са 4 на брой. Парфюми, козметика, ежедневна грижа и почистващи препарати. Ще разгледаме всички по-отделно. Моята любима търговска линия са парфюмите. В момента имаме 22 мъжки и 33 дамски парфюма в разфасовка от 50 мл. Всички те съдържат 20% есенции, натурални есенции. Всичките парфюми на Прове са произведени в най-старата парфюмерийна фабрика в Грас, Франция. Това е и световната столица на парфюма. Там се произвеждат всички известни марки парфюми.
Парфюмите са изчистени, не съдържат химикали, произведени са по традиционна рецепта. Молекулярните парфюми са едно бижу, което имаме. Те съдържат една единствена молекула, затова имат възможност да бъдат свързвани помежду си. Тоест, вие може да използвате, те са 6 на брой, може да използвате всеки един сам по себе си, но можете и да ги смесвате. Можете дори да смесите всички 6 на брой и получавате един уникален, страхотен аромат. Те са унисекс, затова могат да бъдат използвани както от жени, така и от мъже, като въздействат на всяка кожа по различен начин. Затова вие получавате един уникален по себе си парфюм. Шишенцата, в които са нашите парфюми, са произведени от венецианско стъкло. Имаме пулверизатор тип ветрило. Нещо много важно, което искам да спомена също така е, че всичките са одобрени от Интернационалната асоциация на ароматите. Всичките имат сертификат за качество в кутийките си. Във всяка една кутийка можете да намерите ето този сертификат, който показва автентичността на нашите прекрасни парфюми. Имаме още една серия парфюми, уникалната колекция, която вече има 3 дамски и 3 мъжки парфюма. Това са парфюми в малко по-различни шишенца и са от 100 мл. Тук виждаме процентното съдържание есенция, което има в продуктите, предлагани на пазара. Като според това колко процента съдържание есенция има, от това зависи самата трайност на парфюмите. От 1 до 3% трайността е 2 часа. 3-4% това са така наречените одеколони. От 5 до 14% трайността вече е 3 часа. Това са тоалетните води. От 15 до 19% са парфюмните води, които са и най-разпространените на пазара. И от 20 до 30% вече имаме парфюм. Трайността тук е доста по-голяма, до 8, бих казала дори и повече часа. Графика с разходите за парфюма. Тук виждаме колко харчи парфюмерийната индустрия годишно само за реклама. Над 800 милиона. Това са разходи за опаковка, за дизайн, за реклама. Те плащат на известни личности, плащат на дизайнери. Точно това прави нашите парфюми напълно достъпни. От тук идва ниската цена. Качеството остава същото на едно много високо ниво, но точно семплите шишенца и това, че ние не плащаме за реклама, правят техните цени абсолютно достъпни. Преминаваме към следващата търговска линия, а именно козметиката Make Me Up. Тя е базирана на френския стил за гримиране и подчертава естествената красота на жената. Тя е 100% минерална, растителна, хипоалергенна и нещо много важно, тя не е тествана върху животни. Тя започна да става много любима моя. Аз съм човек, който не се гримира особено много, но с продуктите на Прове всичко е доста по-приятно, няма дразнене, няма този ефект на маска, който повечето продукти създават върху лицето ти. Все повече стават Make Me Up продуктите. Скоро имаме и фондютени, повече цветове червила. Мицеларната вода е уникална, един от любимите ми продукти също. Другата търговска линия, това са продуктите за ежедневна грижа. Те са унисекс, могат да се използват от цялото семейство. Те са от
Той е комплекс от 5 вида водорасли и съдържат растителната съставка ксерадин, които по естествен начин възстановяват жизнеността и подобряват външния вид на кожата. Ако искате да разберете как ухае тази серия, можете да усетите това с мостричката на молекулярен парфюм номер 3. Мой любим. Почистващите продукти са следващата търговска линия. Една доста вече нашумяла в България търговска линия, като че ли е най-популярна. Тя е разделена на 4: ароматно пране, баня, кухня и универсални препарати. Всички те имат качеството на Полския национален институт по хигиена. Ще ги разгледаме. Ще ви разкажа малко по-подробно сега за тях. Какво прави различни нашите препарати? Те не съдържат амоняк, не съдържат белина. Миришат прекрасно. Те съдържат пирамидката на парфюмите. Няма задушливата миризма. Край на маските, защото аз преди да открия Прове чистех с маска своята баня. Това е много прекрасно нещо, едно бижу, което имаме вкъщи. Шишенцата са много красиви, изчистени, можете да ги подредите някъде, където да се виждат, а не да ги криете по шкафовете, защото те са доста красиви. Само с един поглед можете да разберете кой препарат за какво ви служи, тъй като те са доста добре нарисувани. Моята дъщеричка също сама вече може да каже кой препарат за какво е. Всички препарати не са тествани върху животни, опаковките им са разградими, абсолютно рециклируеми. Нещо друго, което ги прави много лесни за употреба, е това, че според приложението им, те си имат своите дозатори, практични капачки, пулверизатори и това ги прави много лесни за употреба. Сега преминаваме към втората част на нашата презентация, а именно маркетинговия план. Работи за себе си. Как стартираме в Прове? По един много хубав начин. Някой наш познат, приятел, ни изпраща линк, с който да се регистрираме. От тук насетне има два начина, по които да стартираме. Единия е като закупим базовия пакет от парфюмните мострички. Другия начин е като направим поръчка за 122 точки или като напазаруваме за себе си. Има 3 начина за печалба: лична употреба, директна продажба и създаване на екип. Ще поговорим малко повече за всеки един от тях. Лично ползване. Регистрирайки се, ние ползваме 25% отстъпка. И то не само при първата поръчка, а и при всяка следваща поръчка, като компанията ни дава при направена първа поръчка от 100 точки през първите 30 дни след регистрацията и получаваме подарък от компанията. Директната продажба, която винаги ще съществува въпреки технологичния напредък. Тук печелим от разликата в цената за партньор и цената за клиент. Купуваме на цена от производителя и получаваме печалба от директната продажба. Има строг контрол винаги върху качеството, т.е. продуктите винаги ще бъдат с високо качество. Нямаме инвестиция, нямаме риск, защото ние не сме инвестирали нищо и получаваме отстъпки. Третия начин, по който печелим в Прове, това е създаването на екип. Това е най-прекрасното нещо в компанията, като препоръчвайки на приятели, на близки, на познати,
Вие събирате нови хора, които да добавите към екипа си. Те пък разказват на други хора и те на други. И така вие получавате един прекрасен екип. Тук преминаваме през няколко етапа, като в началото сме лоялен клиент, после партньор, амбасадор, след това елитен амбасадор. Компанията ви предоставя една прекрасна възможност за бизнес, който може да бъде унаследен, бизнес, който няма таван на печалбата, т.е. няма един момент, в който вие вашата печалба спира да расте. Това е стълбичката, която извървяваме докато станем амбасадор. При 3%, от 3,6% тук сме клиенти, потребители, пазаруваме за себе си, получаваме си отстъпката. 9 и 12% тук вече сме партньори и малко по-трудно можем да достигнем това ниво, ако само продаваме. Тоест, не казвам, че е невъзможно, тъй като има такива хора, които имат много добри продажби, но тук вече е необходимо да имаме и хора в екипа си, за да достигнем до това ниво. При 15% компанията ви дава прекрасната възможност да получите MasterCard, в която да се зареждат вашите комисионни. До 15% вие получавате вашите отстъпки, като ги ползвате само за пазаруване в сайта. Но след 15% с тази карта имате възможност да пазарувате навсякъде, да купувате каквото желаете. Може да пазарувате на пост, можете да теглите дори от банкомати. И така минаваме през трите сребърни звездички, докато накрая достигнем до успеха и станем амбасадор. Това е момента, в който при достигане на ниво амбасадор, една златна звезда и задържане на нивото минимум 2 месеца, също така трябва да сте помогнали на една от своите линии да достигне 21%. При тези условия компанията ви предоставя един чисто нов възможността да получите един чисто нов красив автомобил. Team Academy, присъединявайки се към екипа ни, се възползвате от нашата помощ. Ще ви помогнем по пътя към успеха още от първия ден. Имаме седмични бизнес презентации онлайн. Разполагаме с система за изграждане и развитие. Винаги ще бъдем на среща, винаги ще ви помагаме. Попитайте вашия спонсор как да станете част от всичко това. На финала на своята презентация искам да ви споделя, че само за 3 месеца аз успях да достигна до ниво 15%, след това и до ниво 18%. С помощта на моя прекрасен екип, който е много задружен, който се подкрепя. Не се колебайте, не изпускайте възможността да бъдете част от това вълшебно нещо, наречено Прорве. Ако имате някакви въпроси, бих отговорила на тях сега. Разбира се, можете да се свържете и по-късно с мен, след презентацията. Няма въпроси. Много ви благодаря. Желая ви лека вечер и до нови срещи!